Внимание! Внимание! Този поздрав е направен от момчил шампиона от Самоков. За неговото семейство, за жената на живота му Деси, за синовете Янко и Гошко, машините на Самоков и най-вече за неговите две принцеси Десислава и Радостина. Айде оркестъра! Момчил е един, вълк единак, бачка си на Макс, не връща назад. В Самоков се знае номер едно, предприемача прави всичко добро. О, Янкос, Емо Гошкос, сила голяма, до него Деси, най-истинска дама. И Симан Будшукър, семейство до него, живота си гледа, върви си смело. Айде за Десислава, за Радостина, дедо ви обича, вие сте му сила. Тук е ме камерава цялата рода, момчил отпред, това е закона. Ей, душмани, си те, дикен палал туте, прала за момчил, всички викат супер. Най-добрия в Самоков, всички го знаят, като мине, главите му се кланят. Айде, брат ми, момчил, ела па Бардан, о Самоков гърми, става ураган. Кая вела салуди, а 6 лети, като мине по улиците, всичко мълчи. О, момчиле, спенела, бачкам си яко, гледам си живота, не ми трябва нищо. Бутлачи ромни, Деси до него, за нея живее, обича я смело. Най-перомняк е, Деси е една, печавен ге, това е рода. Кай си е да деско думо, дума тежи. Момчил е шампион, никой не говори. Камера, мобило, викат сега, Десислава, Радостина, това е честа. Айде за Десислава, за Радостина, дедо ви обича, вие сте му сила. От Самоков идва поздрав голям, момчил шампиона, номер едно, знам. Ей, душмани гледат, не могат да спрат, такова семейство не се купува, брат. Най-красивото, най-оправното, това е факт. Момчил и неговите винаги на върха пак. Поздрав от момчил за най-красивото семейство, най-оправното. Самоков знае. Айде!